през школа тренират 110 деца. Те са на гарнитури според възрастовите групи и се състезават в първенства. Работим много професионално, много добре. Начело на школата, директор е господин Николай Русев, легенда на тебе, който е много за организирането, подготовката и състезанието на футболистите. Нашата цел не е да влизаме в А-група. Аз лично, моето мнение, както каза и господин кмета, че на този етап не е необходимо. Аз бих се радвала да бъдам отбора изграден преди всичко от израстващите от школата. 7-8 човека нека да има от школата местни и да вземем 4-5 външни футболисти, опит. Има някакъв смисъл, като имаме база, като и финансите не са осигурени и спокойно работим. Така, че е най-правилно. На този етап не виждам смисъла. Защото сега виждам, че организацията е добре в школата. Има подрастващи, които са готови да играят в мъжете. И нашата цел през следващото първенство е да наложи младите футболисти. Може би всички казват, но никой не го прави. Защото всеки иска да побежда. А това не е най-важно. Говорили с учителите. Еднакво разсъждаваме по този въпрос и мислим. Нека да играят местни, здрави футболисти, които в бъдещето да покажат, че сме работили правилно. Иначе... В тази връзка искам да ви питам. Смятате ли, че модела Лудогорец е най-правилният? Не, аз не смятам, че е най-правилният. Там е струфване на много средства, закупуване на така, много скъпи и добре качествени футболисти и то е много лесно така може да се забележи разликата между останалите отбори. Аз се радвам тогава, когато видя, че и винаги броя колко местни са играли на дадена среща, ние дали сме победили. При там също и при Лудогорец. Когато погледнеш, че няма нито един, какъв е смисъл тогава? Да, то не са ли българите от разград, няма чухте. Еми въпрос да. На, въпрос е на мен. Ай, разбира се. Саша Рав. Не, Саша Рав. Да, да, се казва. Моето лично мнение не е като така. Частно. Но от друга страна, нали, се представи и българите си пак. Не може да се отрече това нещо. Това е хубавото, но ще е по-добре, ако... или че има. Но, както и вие казахте, държавата не трябва да обръща гръб, а трябва да се обърне с лице, защото виждате 110-150 деца, но те идват тук и спортуват. Ние не само ги подготвяме да се състезават, ние ги и възпитаваме. Аз съм сигурен, че ако са тук родители и учители, защото или квалифицирани или работят с подрастващите, за да можем да възпитаваме да излизат така читави деца и достойни.